Така, ще направя клипче. Аз ще си направя едно клипче. Клипче. И ще покажа сега тераската ми. И ще изляза малко на терасата. Да видя как е времето. Това са нашите лампи, ако не се лъжа. Така, много е тъмно навън. Това е къща. Не знам коя къща, но е много странна. Виждам цяла забавна къщичка. Цяла забавна къща. И ще си седна на столчето. И ще ви покажа детко. Що става така? Така, това е рекламата на Том и Джери. Съжалявам на нещо. Камерата ми се е побъркала. Не знаете тази реклама. Ако я знаете, пишете ми в коментарите на клипа, че е много добър, защото това ми е най-новата къща. Просто телевизора малко се е бъгнал, камерата ми се е бъгнала и сега ще видя. И чао!